Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Стиляна Вълева пита, има ли шанс в бъдеще време Себастиан Фетел отново да бъде в тима на Red Bull и да си партнира с човека, който го наследи, Макс Верстапен? Много интересна тема. Едно евентуално завръщане на Себастиан Фетел в Red Bull, в Milton Keynes, според мен, изглежда много малко вероятно, защото в крайна сметка отбора на Red Bull винаги е градял имидж на структура, която се изгражда около млади, талантливи хора, пилоти, инженери и така натам, изключваме Адриан Ньюи, който е нещо много специално, но по принцип техния младежки, техния авангарден, смел имидж винаги е бил свързан с развитието на младите пилоти, които идват от Торо Росо, сега от Алфа Таури и концентрацията на внимание в тази посока. Сега, дали Себастиан Фетел може да се върне? Винаги всичко е възможно във Формула 1. Ако, примерно, приемем, че Макс в някакъв момент бъде измъкнат от Мерцедес, нали, нещо, за което адски много се говори, че той ще бъде наследника на Льюис Хамилтън в Мерцедес. Отбора на Red Bull, при положение, че сега взеха примерно опитния Серхио Перес, отбора на Red Bull нищо чудно е да поеме в съвсем различна посока, нали, с едно евентуално завръщане на Себастиан, но много ще зависи от това какво Себастиан ще направи в Астън Мартин. Той вижда Астън Мартин като един доста дългосрочен проект. Той винаги е казал, че няма и намерение вечно да е във Формула 1, така че наистина според мен не изглежда реалистично, а събирането на Макси и на Себастиан в един отбор според мен абсолютно граничи с така фантастиката, защото в Red Bull пък винаги от трета страна са били концентрирани върху водещия си пилот, в случая сега това е Макс, преди беше Себастиан, и двамата да ги събереш на едно место не ми се вижда реалистично. Още повече, че как да кажа, отношението към тях ще бъде различно. Не виждам това да е възможно, но ако приемам, че Макс ще отиде в Мерцедес, Себастиан би могъл да приеме някаква оферта. Доколко силни обаче ще бъдат Red Bull в краткосрочна така перспектива, също не е много сигурно, защото колкото и да не се променят задвижващите системи, все пак ще се променят. Те трябва да правят всичко сами, докато останалите все пак ще разчитат на компаниите, които стоят зад тях. Така че е интересен въпрос, но според мен чисто хипотетично дори не си представям как Себастиан Фетел първо ще се върне в Red Bull и второ ще бъдат заедно с Макс в един отбор. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.